Здравейте, аз съм NGamesBG и при мен е България. България. И ние сме с тия главички. Коста бе, България? Покази им стената. Това е главата с всички главички. С команда. Е, тук има крипърче с нещо на главата. Тук има друго крипърче. И сме си направили разно... Детко. Къде? Ето го. Бам! Има и Спайдърмен, някъде има и Айрон Мен. Има и много неща. И кокошка. Има и Вената, има и Heaven Bull. И знака. Аз па знака. Аз в едно БГ и... как се казваш, иди люди? Ма ди люди не знам къде е. Ето крипър много яки, ето е тука. Ето червеноглавия. Бялоглавия с червените очи. И сме си направили Fast and Furious 7. Тука разни гонки се образуват. Виж, снимай ме. Чакай, аз ще пусна да те гонат, човек. Не. Добре, айде, бъде епик. Добре, изчакай. Чакай, не пускай. Добре, идвай. Аз ще натисна F1 и ще се дигна на високо да гледам. Идвай. Дай, че количката ми издяга. Идвай и аз ще ти пусна 3 колички. Бабе, 8, не щеш ли? Еми, то няма място. На 3. 1, 2, 3. Аре, трите те гонат. Don't kill me. Едната се върна, другата е гръмна. И аз виж къде се спрях като най-големия питчек. И разпрял едната, аз се върна и направи бум. Тук от предишни опити сме правили разни колички. Сега аз ще покажа най-автентичната количка ми. Оп. Опа. Сега ще покажа най-автентичната. Чакай, тук трябва да се сложи едно такова. Уе. Чакай, тук да. Сега аз ще изправям, защото аз съм изпробвачен на количка. Опа, аз станах невидим. Дам. Така, първо си качвате се и натискате копчето. След това тръгвате и падате надолу. И отдолу има табелка трал. Това аз го направих. Да се похваля. И двамата сник. Аз бръсник. Аз тук съм направил тайна вратичка, която никой не може да знае. Да, никой. Никой. Но ти знаеш къде. Аз в момента съм в нея, бе. Това нашия сървър в момента е за 3-ма. Тук тия глави, тук правихме си джъмпове да скачаме. Това с редстоун системките е моето, а това огромното с тази чурка е на MGamesBG. С кое? Тази чурка и она маймунската. Кое бе, аз не ги виждам. Тук има една маймунска. Тук има една нормална. Аз съм на 32. Джъмпа. Аз съм на 32 FPS, заради това го виждам. Това е джъмпа, това е малката колипка на MGamesBG. Как малка дихай. Това е моята главичка на пит. Ето го моето, тук MGamesBG го продължи. Никаква идея за какво. Кое? Тук бе, със знамето бе. Чува се само музика от MGamesBG. Да, и ако може да намалиш, плиз. Няма. Аре намали. Чакай! Три, до едно. Бум! Отивам в космоса! Алелуя! Жива как се като едно. Нюшка. Тук преди време играхме на Survival. Бая се бяхме развели, ама отказахме се. Тук някога това беше един голям Балкан и тук имаше... от тук всичко това беше само грас. Ма ние естествено го направихме бум и то гръмна. И тук нашата къщичка, тук е дупката на язовеца, в която никой не влиза. И тук бях поставил нещо, ама вече го няма.
И табелизираната ми къща. Табелизираните къщи. Много голям копирувач, значи. То! Така. Тя е къща. Виждате ли тази къща колко е по-голяма от моята малка къща? Но! Първо да влезем в тази къща. Тази къща е един етаж! Но тази мини къщичка е 2 етажа. Магия. Магия! Бам! 2 етажа! Бам! Как ти става това и защо не мога да разбера? Аз го обърках, можеше и 3-ти етаж да стане. Обърках. Абе, 8 не сте си. Ми, Чел блок, ако искаш. Ще го направим ден. преди играхме само на Survival, сега креатив и само креатив. И чао ги! Страшно яко здраво и болезнено. Прътка. Аре, плисна, нали? Абе, ще го фрасна един тук телевизора една манера, бе. Няма. Само музика се. Аз ще заглуши и ще пиша в чата си. Ага. И вече се заглуши и... Няма музика. Напиши нещо в чата, бе, вау. Шани. Купиш ли? Ко? Никаква идея. Големи правописни грешки. И това е нашето сървърче. Тук през нощта. Сега ще ви покажа. Той... Ама ти чуваш ли, мале? Като ме чуваш, за какво ще пише? И тази системка, като цъкнем, и прави бум и започва да свети. Тук вътре се намира. Тук има охлаждане, да се охлажда компютърото. И тук вътре, чай сега купиш. Елементарна работа. Ето го, съвсем елементарно. Това най-голямото нуб може да го направи. Ето го, тук редстоуна. То най-лесно се прави той чудо. Напиши нещо в чата, бе. Най-лесно се прави това. Нещо. Най-лесно се прави това, защото само свържете редстоуна и слагате репитъри. И някой ни резна тока. И сега няма да имаме ток. Компютъра ни ще стои на тъмно. До да не се закачим за другото кабел. Не съм си платил тока. Ма пак си го платих. И това е нашето сървърче. Тук джъмповете. Това компютърче с тия неща. Къщичките. Ония бикън там. Никаква идея за какво стои там. За какво стои тук този бикън, бе? Абе. Наза ми, като наза дай го маним. Аз с Optifine и една програмка мъгем да напиша, ако иска. Искаш ли, бе? Или не? Да напиши в чата. Вие може да си го паузнете. Бе, където ти дава повече FPS. Къде игра с нея GTA 5, бе? С повече FPS. И може да има и повече клипове за GTA 5 вече, защото като съм е пуснал. Ето, пишете Game Booster и ви излиза. Също, каквото е написал, може да си паузнете клипа и да се я копнете. Не да се я копнете, ми да напишете. Преплетах си, оплетах си езика. И това ще бъде. Чао! Напиши чао! Чао!